Това е едно към едно с изпушване. От тук посиняваш температурата, нагоре, надолу, колкото си искаш я правиш, обикновено трябва да на 50 градуса. Ако искаш да я изключиш, сега няма да изключваме, нека да работи. On-off. Посиняваш, on-off, тук ще изпиши off, край всичко приключва с помпа. Другите работи, вътре за настройките влизаме в... Трябва да го отключим сега. Тук сменяме режимите. Лятото като дойде, преминаваме на охлаждане. Добре. Ще охлажда с конвекторите на 12 градуса, например. Той това ще ми смените, ще ми обясня. Трябваше ми. Надолу другите неща не ги питат. Той е моя бараника надолу, ако стане някакъв проблем, ще ми звъните да върна настройките. Надолу друго няма какво да се пита. Температурата настройвате, включвате и изключвате. Вие даже сега като ги включите, няма и да ги изключите повече. Да, разбира. Както е у вас.